участието на Даниел Бернхарт, Джон Рис Дейвис, Джеймс Хонг, Пат Морита. Оператор Кевън Линд. Музика Стив Едуардс. Сценарий Джеймс Уилямс. Продуцент и режисьор Алан Менес. Джейсон? Да. Защо още не си легнал? Не ми се спи. Утре трябва да ставаш рано за училище. И какво? И без това мразя да ходя на училище. Какво се е случило? Нищо. Джейсон, ако имаш проблеми, можем да ги обсъдим. Изключили са те от училище за една седмица? Набил си три деца. И то осмокласници. Всъщност първо се сбих само с единия. Но като видяха как здраво го маризя, двама от неговите приятели се нахвърлиха върху мен. Слушай, не съм те учил на бойни изкуства да се перчиш с това и да биеш другите деца. Бойните изкуства служат само за самозащита, не за да нападаш другите. Знам, татко. Повярвай ми, това беше самозащита. Ясно. Все пак, можем да използваме тази седмица и да прекараме това време заедно, само ти и аз. Ще отидем на палатка в планината. Страхотно. Ти си вече на 10 години, Джейсън. Време да разбереш истинската същност на бойните изкуства. Да разбереш и за мен. Чувал ли си за шампионата, наречен комите? Разбира се. Това е нещо като световно първенство по бойни изкуства. Победителят в него става върховният боец. Точно така. Аз съм този победител. Ти? Ти си бил победител? Жестоко! Разкажи ми за това. Това е дълга история. Няколко години след като спечелих комите, живях в далечния изток и бях един от онези комарджи, родени с късмет. Край на залозите, дами и господа. Печели 20, 20 черна. Желаете ли да осребрите печалбата си? Ако обичате. Изглежда, вие сте голям късметлия. Да не ви да знаете нещо, което аз не знам? Просто и друг път съм ви виждала тук. Тогава трябва да ви се извиня, че до сега не съм ви забелязал. Край на залозите! Всички на пода! Можем да приключим с това бързо и безболезнено. Изборът е ваш. Извинете ме. Давай парите и то бързо, иначе ще започна да ги убивам един по един. Мисля, че си заложил погрешно. Какво? Всички да залагат.
Деше за мел тук. Той е пълен от качалник. Взели нещата от сейфа. Да. Господин Кардал, почакайте. Отделете ми минутка, моля. Познаваме ли се? Аз съм Франко, братовчет съм на господин Ромеро. Да, мисля, че съм ви мяркал наоколо. Господин Ромеро ви благодари за смелата постъпка. В онзи сейф имаше едно много важно нещо. Обикновено е така. Крадците отмъкнаха това важно нещо. Трябва да помогнете на братовчет ми да си го вземе обратно. Това по-скоро е работа на полицията. Вижте, притежателят на откраднатия пакет, господин Довалиер, е много важна личност в този град. Ако братовчет ми не си получи пакета обратно, ще бъде убит. Трябва да ни помогнеш, Алекс. Ти си ни длъжник. Или може би не искаш да си спомнеш? Помня. Ще видя какво мога да направя. Нищо не обещавам със сигурност. Господин Ромеро, разчита на теб. Това, което търсиш, се намира в склада на Чолон 12. Звучи прекалено лесно, за да е вярно. Май тук не държат на бакшиша. Тези бепчета. Господин Довалиер ще остане доволен. Да, какъв удар. 20. Какво по дяволите? Ей, разкарай ти неща от тук и си дръж очите на 4. Ще отида да видя какво става. Ти ми спаси живота, Алекс. Сега смикай. Да? Господин Довалиер, моля. Да пиеш сама е лош навик. Аз съм пълна с лоши навици. Да пия сама е просто един от тях. Поне за някой от тях ти трябва компания. Би ли ме извинил? Това е моето парче. All that I can do, still see your face.
Господин Довалиер би искал да ти изкаже благодарност и за връщането на пакета. Затова утре вечер така ни на вечеря. Моля те, ела. Той ще бъде много разочарован, ако не приемеш поканата му. Ще си помисля. Алекс, този древен шимански меч е преминал през много битки. И все още е остър. Добър ден, господин Юнг. Не ви очаквах. Какво имаш за нас днес, старче? Миналата седмица работата беше много слаба. Нямам с какво да ви платя. Не можеш да ни платиш, това няма да се хареса на шефа. Щом няма пари, няма и защита. Ти си този, от когото трябва да ни защитават. Не вземи каквото искаш, жена ми нищо не разбира от това. Защо две такива големи момчета като вас искат да натъжат това мило семейство? Ти стой на страна, приятел. Това не те засяга. Точно там ти е грешката. Засягаме. Виждаш ли онази ваза, която ти щупи? Так му се канех да я купя. Сега, какво да подаря на баба си за рождения ден? Алекс, те ще се върнат. Те винаги се връщат. Чакай да ти помогна да оправим тази баркотия. Кардо, толкова се радвам да ви видя. Удоволствието е мое. Вашата репутация ви дава предимство навсякъде. Моята репутация? Аз се смятах за тайнствен. Представлението, което направихте онази вечер в казиното, беше прието с одобрение. Извинете, това е баща ми, Жак Довалиер. Господин Кардо, радвам се, че успяхте да дойдете. Това е Алекс Кардо, господинът, който онази вечер ни помогна да си върнем пакета. Много ми е приятно. Капитан Де Силва от полицейското управление на Мореса. Казват, че когато ти трябват, тук никога ги няма наоколо. Много се радвам, че дойдохте. Искам да ви покажа нещо. Виждали ли сте някога нещо такова изящно? Моне. Както виждате, той е бил първият художник от неговото поколение, който е използвал светлината. За да подчертая усещането на формата. Притежавали ли сте Моне? Не. Позволих си да направя едно малко проучване относно вашето минало. Бивш посредник на художествени предмети и боец. Доста необичайна комбинация. Също така разбрах, че сте спечелил последното комите в Банкок. Добре сте си свършили домашното. Аз съм спонсор на новото комите тук. Искам да се включите в него. Поканил съм най-добрите, най-смъртоносните бойци на света. Не мога да си позволя да не покани и най-добрия. Вие, господина, сте най-добрия. Сигурен съм, че ще останете доволен от моето предложение. Господин Довалиер, аз никога не съм се бил за пари. Не и до сега. Надявам се, че не сте си забравили апетита, защото кухнята чака. Дъщеря ми беше много впечатлена от начина, по който онази вечер в казиното се справихте с онези бандити. Да, така беше. Вие бяхте страхотен, господин Кардо. Аз съм обикновен посредник на художествени предмети.
Бих казала, че се справихте доста добре за такъв. Красотата има много форми, понякога те са невидими. Така е. Чуда се, как баща ми успя да ви изложи за дорията на вечера с храната ли? Или компанията? Както виждам, вие сте пълна с изненади, госпожице. Кристо, защо ми казваш, че ще работите заедно? Нещо във връзка с комите. Вече не се бие. Сега живея най-обикновен живот. Такъв необикновен мъж като вас. Сигурно просто цената ви е твърде висока, господин Карл. Алекс, има някои неща, които не се продават. Пари, власт. Стига, Алекс. Всеки си има цена. Всеки избира начина си на живот. Аз направих свой избор. Нима не забелязвате. Господин Кардо. Ето, това е така наречения звяр. Наложи се да го докарам чак от Казахстан. Страхширище за престъпниците. Истинска машина за убиване. Колко мило. Не бих се спрял пред нищо, за да си осигуря най-добрите бойци. Струва ми се, че дъщеря ми ви харесва, господин Кардо. Тя е една приятна млада дама. Ти ще се биеш за мен, Алекс. Не. Алекс, не приемам не за отговор. Вижте, благодаря ви за прекрасната вечер. Но аз няма да се бия нито за вас, нито за някой друг. Лека нощ. Този Кардо, как смее да ми отказва? За какъв се мисли? Може би просто не разбира добре вашето предложение. Не бих казал така. Тогава може би ще се наложи. Ще се наложи да му го разясним. Що за човек е той? Кое е слабото му място? Добре, щом не иска да се бие за пари. Всеки човек си има цена. Довалиер знаеше, че аз никога няма да се бия за него. Той се опита да ме засегне на най-слабото ми място. Добрият ми приятел, Мастърсън. Кой е бил Мастърсън? Прекрасен човек. Мой наставник и учител. Защо никога не си ми разказвал за него? Има много неща, за които не съм ти разказвал. Не винаги съм бил посредник на художествени предмети. Има една мрачна част в моето минало. Тогава бях крадец. Веднъж ме хванаха и хвърлиха в затвора. Там се запознах със сън. Той ми спаси живота. Той ме научи как да се боря. Не само физически, а което е по-важно, духовно. Той ми беше като баща. Извинявай. Първата стъпка, за да се научиш да контролираш духа си, е да се научиш да се концентрираш. Добър вечер, Алекс. Не се занасяй, Хинди.
Здравей, Сами. Как си? Добре. Да. Мастер Сън е в стаята си. Благодаря. Допреди малко имаше посетители. Какво искаш да кажеш? Едни богаташи като теб. О, Божичко. Търсиш ли някой? Добре ли си? Чух какво се е случило. Съжалявам. Сън беше смел мъж. За мен той беше повече от учител. Сигурно ти е бил много близък. Прекалено близък. Моето приятелство го уби. Алекс, не можеш да се обвиняваш за това. Кого да обвиня тогава? Предай на баща си, че ще отмъстя за смъртта на Сън. Трябва да бъдеш по-благосклонен към учениците си. Не беше чак толкова зле за един посредник на художествени предмети. И то дипломиран посредник. Знаеш ли, когато се упражняваш, не бива да ползваш истински оръжия. Така се упражнявам по-добре. Така ли? Стана, защото се разконцентрирах за секунда. Дай да видя. Знаеш ли, един ден ще се ожениш и няма да е хубаво целият да бъдеш белези и синини. Нима, си забравил за тези неща? Стоманената ръка служи не само за да боравиш добре с оръжията. Тя трябва да може и да дарява ласки. Здравей, Алекс. Защо им позволяваш да те изхвърлят на улицата? Нямахме избор. Не мога вече да им плащам. Аз мога да ти помогна. Никой не може да ни помогне. Толкова лошо не е било, даже и когато Леон управляваше града. Спомням си. Алекс, може би Леон ще ти помогне. Той ти е помагал и преди. Може би ще ти помогне още веднъж? Може би.
Алекс. Алекс, ужасно съжалявам за този инцидент. Сърцето ми се къса за теб. Моля те, кажи ми, с какво мога да ти помогна? Знаеш ли нещо за това? Нищо до днес. Но след като говорихме по телефона, се обадих тук таме. И разбрах. Довалиев иска да ме накара да участвам в неговото комите. След като се е добрал до сън, ще успее да се добере и до мен. Добре, ще ми трябва известно време, разбира се. Нямаме време. Трябва да намеря начин да се справя с това още сега. Да. Това е моя бизнес, съдружник в Хонг-Конг. Той би трябвало да знае начина. Съдията, помня го от последното комите. Благодаря ти. След смъртта на сън се чувствах като изпразнен. Бях загубил смисъла на моето съществуване. За пръв път през живота си не знаех какво да правя със себе си. И какво направи тогава? Моят стар приятел Леонг ми изпрати на едно пътуване към високите планини. Там живееше единственият човек, който можеше да ми помогне. Оказва се, че това пътуване не бе само физическо, с мен пътуваше и душата ми, а когато пристигнах там, ме очакваше прекрасна изненада. Малко се проморих, още колко такива трябва да направя? В бойните изкуства е важен духът. Този, който наделее себе си, ще стане истински боец. Кой го е казал? Конфуций. Един много мъдър човек. Ще ме вземеш ли на стоп? Ако търсиш работа, страхувам се, че тук няма да могат да ти помогнат. Аз не търся работа. Но все пак търсиш нещо. Търся мастер Макадо, съдията, великият боец. И очакваш да откриеш великият боец тук, в плантацията за чай. Така ли? Не знам какво очаквам. Казаха ми, че мога да го намеря тук. Кой ти е казал такова нещо? Извинявай. Май съм сбъркал мястото. А ти ще можеш ли да познаеш този съдия, като го видиш?
Мина доста време, Алекс. Идвам отдалеч, мастър. Леонг ми изпрати тук. О, Леонг. Той каза, че ти би могъл да ми помогнеш. Чули за сън? Може би. Той е мъртъв. Все се надявах, че гласът ме е излъгал. Гласът? Влез вътре да пием чай, преди да поемеш обратния път надолу в планината. Това е моята племенница. Алекс. Шари. Какво искаш от мен, Алекс? Да отмъстя за убийството на сън. Да, как? И аз не знам. Първо исках да убия убийца му. Но не на това ме учеше сън. Казаха ми, че само ти можеш да ми помогнеш да намеря правилния начин. Разкажи ми за този сън. Какво означаваше той за теб? Той промени живота ми. Беше ми като баща. Когато Довалиер не можа да се доверя до мен, той унищожи това, което ми беше най-скъпо. Изглежда, той е много могъщ човек. Той покани за неговото комите няколко от най-големите комарчии. Искаше да ги накара да заложат големи суми за мен, а след това да уговори срещите. Отказах да участвам в това. Ами комите? Довалиер ще заложи всичките си пари на един убиец, наречен Звяра. Той ще уговори срещите, за да е сигурен, че всички пари ще останат за него. А какво ще направи Алекс за това? Нищо. Няма да се бие на комите. Дойдох да ми посочиш друг начин да отмъстя за убийството на сън. А може би точно това е начина. От години не съм обучавал никого, но след като брат ми те е избрал... Брат? Сън е бил твой брат? След като брат ми те е избрал за негов ученик, може би аз също ще ти помогна. Това ще бъде чест за мен. Трябва да оставиш този човек да осъществи плановете си. Естествено е, че ако в последния момент се появи победител, който да надвие Звяра, това ще осуети плановете му. Ти можеш ли да бъдеш този победител? Изненадата може да се окаже смъртоносно оръжие. Това, което е важно за Довалиер, са парите и гордостта. Неговата алчност е неговата слабост. Преди да стигнеш следващото ниво, първо трябва да се слееш в едно с това, което те заобикаля. Веднъж сън ми каза, че за да може тялото ти да побеждава, първо трябва да победиш мислите и духа си. Заради това дойдох при теб. Правилно си постъпил. Още колко пъти? Моля те, продължавай. Това ново комите е голямо предизвикателство. Твоят дух трябва да бъде твърд като тялото ти. Духът на отмъщението ще ме води. Желанието за отмъщение няма да е достатъчно. Трябва да се вслушваш в съветите и на вътрешния си глас. Слушай го.
Днес ще тренираме с лък и стрела. Кое ще бъде мишената? Мишената си ти. Какво правиш? Хвани стрелата. Да хвана стрелата, как? Просто го направи. Направи го. Ти изпусна стрелата. Какво има, Алекс? Ти прекалено много мислиш с главата си, а трябва да мислиш с душата си. Главата ти казва, че това не ти харесва. Праси. Да, а какво ти казва стомаха? Трябва да оставиш стария си начин на мислене, ако искаш да постигнеш напредък. Мислиш прекалено много. Просто поеми стрелата. Никой не знае къде е Кардо. Кардо е като лош кос. Твърде много сме инвестирали в звяра, за да позволим нещо да го провали. Сега трябва да сме сигурни, че той няма да участва в комите. Това няма да бъде трудно. Той просто е изчезнал. Не е достатъчно само да е изчезнал. Не, трябва да сме уверени, че той няма да участва в комите и да провали всичко. Убийте го. Разбрах, че Дувалиер ме искаше мъртъв на всяка цена. Защо? Защото ако аз се появях на комите и спечелих, той щеше да загуби залозите си. Бил е заложил всичко на звяра? Всичко. Затова заповяда на всичките си хора да ме намерят и да ме убият на всяка цена. Какво направи тогава? Което трябваше да направиш и ти. Упражнявах всяка фибра от тялото си с помощта на мастър. Аз трябваше да спечеля комите в името на памета на Мастърсън. Джейсън. Почакай. Силата не е в удара. Тя трябва да дойде отвътре. Гледай. Ти направо го проби. Стига толкова. Алекс, трябва да имаш вяра. Вярата не е дар. Тя трябва да се отработи. Опитай пак. Този път хвани стрелата.
Изглежда тук не е прието да се чука. Тук няма врати, на които трябва да се чука. Това се вика обяснение. Бих искала да ти помогна да се изкъпеш. Извинявай. Няма за какво да ми се извиняваш. Знаеш ли, онова с нощи в банята няма нищо общо с теб. Сън ми беше като баща. Мисля, че ще ме разбереш. Чувствам те като своя сестра. Да, аз също го усетих. Чувствам те като брат. Ние сме свързани завинаги заедно от нашия общ баща, Мастърсън. Ти имаш добра душа, Шари. Ти също, Алекс. Това е общ дар от нашия баща. Да. И в името на неговата памет ще спечеля комите. Ако оживееш. Ае, момчета, изглежда днес извадихме късмет. Да, тя е младичка и красива. Скри се зад някое дърво. Кой ще се пробва пръв? Вижте, не искам неприятности. Да, но неприятностите те искат. Добре ли си? Да си тръгваме. Днес ще упражняваш рефлексите си. Какво значи това? Тези не са от отровните. Отровни ли са? Те са отровни. Разбира се. Извинявай, че я попитах. Значи силата е в бързината.
Кимо ли малама пристигна? Къде да се подпиша? Разчитам на теб да спечелиш това комите. Няма да те разочаровам. Знам, че няма. Момичета! Погрижи се съдиите да ги получат още тази вечер. Да, господин Довалиев. Забелязах, че Алекс Кардош не се е записал. Страхувам се, че нашият приятел Алекс няма да участва в това комите, скъпа. Надявам се, че не си хлътнала прекалено много. По него. По всичко личи, че нашият приятел Звяра ще бъде главният претендент за титлата Върховен боец. Това е за теб. Носи спомена за нас винаги сърцето и душата си, Алекс. Той се е върнал. Комите е утре и тези комарджии няма да допуснат да забраня участието на Кардо. Искам той да не може... да не може да припари до ринга. Утре искам наши хора да пазят на всички входове. Ако го видите, убийте го. Остави го да дойде. Заради сън. Къде са всички? Имаме ли хора за всички ходове? Да, господине. Къде е Юнг?
Дами и господа, от името на господин Дувалиер ви приветствам на това вълнуващо събитие. На това комите ще видите събрани най-добрите бойци на света. Първата двойка ще бъдат Звяра и Камачо Супе. Ако не друго, старта започна добре. Господин Галела, добре дошли на моето комите. Дъщеря ми. Приятно ми е да се запознам. Много сте мил. Запознайте се с племенницата ми. Очарован съм. Дъщеря ми. Здравейте. Добре дошли. Сигурна съм, че ще ви хареса. Заповядайте. Този човек сякаш има ферма за племеници. Не познавам друг с толкова. Следващата двойка – Лима Лама и Сунхан. Сарат срещу Макс Омега. Дами и господа, поздравете с добре дошъл шампионът Алекс Кардо.
Следващите ще бъдат Поли срещу Джей Джей Тъкър. Време е зашло, момчета. А сега първата среща на Алекс Кардо срещу Чай. Може ли се още да се залага? Дами и господа, Стелио срещу Спаркс. Типа какво вземаш? Thank you.
Ти си следващия. Кардо срещу Джей Джей Тъкър. Ще те направя на пихтията, Пако. Ще видим. Стигат ли толкова? Насечи повечко, Джейсън. Цепенето на дърва е чудесно упражнение. Придава здравина на китките и изостря рефлексите. Продължавай и да ми разказваш за комите. Трябваше да се превърна в бойна машина. Бях станал истински звяр, Джейсън. Унищожавах опонентите си един след друг. Бях твърдо решен да накарам Дувалиер да плати за убийството на сън. Бях готов на всичко, за да го постигна. Беше ли те страх? Не. Омразата ме беше освободила от мисълта за смъртта. За сега стигат. Да запалим огъня. Няма да имаме нужда от кибрит. Доказано е, че възможностите на духа са много повече, отколкото можем да си ги представим. Виж това. Омега срещу Чан Лин. Сега Алекс Кардо срещу Стелио. Мъртъв си. Хайде! Ugh!
Айнди срещу Брус Бърли. Внимавай в картинката, приятел, като се върна, може би все пак ще ми се отдаде да те просна и теб. Хайде бе! Айде! Дай ми го. Хайде, хайде. Алекс Кардо срещу Макс Омега. Този път е моя. Лима Лама срещу Звяра.
Аплодирайте ме! Аз съм номер едно. Аз съм номер едно. Най-добрия. Oh!
Сега, това е финалната среща, която ще определи победителя. Звяра срещу Алекс Кардо. Удари го! Можеш ли да бъдеш такъв победител, Алекс? Такъв победител, Алекс? Победител, Алекс! Победител! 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 Убий го!
Дами и господа, върховният боец е Алекс Кардо. Татко, след като победи звяра, уби ли Дувалариер? Ти какво би направил? Аз бих си тръгнал. Правилно. Точно това направих. И знаеш ли защо? Защото си знал, че дори и да убиеш Дувалиер, това няма да върне Мастърсън. Това щеше само да принизи духа ти. Гордея се с теб, Джейсън. Ти се потруди доста и то добре. Разбрал си на какво ме научиха Мастърсън и Мастър Макадо. Почти бях загубил вяра в теб, но съм се лъгал. Вече си готов. За какво? Да започнеш. Гледахте Кървав спорт 3. Превод Даниела Ганева. Текста четоха артистите Адриана Андреева, Стефан Стефанов, Даниел Цочев. Тон режисьор Димитър Кръстев. Филмът е подготвен от видеокъща Диемът.